Тя ми се обажда от телефон на Иван служебно. И се наред, всичко е начислено вече. Това е пътя над Бачковския манастир. Малко се изкачих. Да покажа хората, които не са идвали тук, как изглежда всичко. Тогава им се прииска да дойдат и те, да видят, да се разходят, да подишат хубав въздух. Смятам, че няма лошо. Моите хора заминаха напред. Те не ме изчакаха. Аз обичам да остана сам сред природата. Не знам дали чувате природните звуци. Реката, птичките. Много хубав ден, слънчев, приятен. Тук у нас са починали гробовете. Монасивта, покрита църква. Това е нещо като гробище на манастир. Ето долу. Ето планината. Небето. Красиво. Интересно какво нещо е камерата, не може както окото да хваща. Всичко трябва да хваща малка част, малко като коне, с капаци са камерите. Това склепче, как се казва. Слънцето се скри обаче. Там зад Баира остана слънцето.
самия манастир беше облян със слънце преди малко. Сега имам чувството, защото е в ниско. Долу, да. Се е скрило слънцето и там, да. Той е зад баир. Вече няма да е така бляскав манастир. Но искам да го видим от тук, отдалеко. И ще спра камерата. Ето се. Май бързо движа камерата. Не съм добър оператор. Манастира отдолу. Се вижда вече. Планината горе, манастир отдолу. Вече не е толкова слънчев. Не се смиска. Така се тече. И слънчето се подава отгоре.
доста хора идват днес към манастира. Първият ден на Рождество Христово, 25.